за ни наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. При акция по линия на противодействие на производството, съхранението и разпространението на наркотични вещества, полицейски служители от районното управление в Петрич проверяват къща в село Рупите. Тя е обитавана от 54-годишен мъж от същото село. В помещение в къщата са намерени две найлонови чанти, съдържащи общо около 520 грама суха тревиста маса. След направеният полеви тест, същата реагира положително на канабис. В хода на работата по случая е извършена следваща проверка. Този път в местно в землището на село Рупите, където непосредствено до лозов масив, стопанисван от лицето, са открити засадени 28 броя канабисови растения с общо тегло 3 кг 530 грама. 54-годишният мъж от село Рупите е задържан с заповед до 24 часа. Образувано е досъдебно производство, работата по случая продължава, информират от полицията. Стани наш абонат! Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.